Колекция порцеланови кукли. Порцеланови има се предвид, че лицата им, ръчичките и кръчетата са от порцелан, всичко останало е текстилно. Тази специално е настойка с дълга коса руса. Друг вариант също настойка. Едно полегнало бебе. Част от тях са колекционерски, което означава, че имат маркировка на вратлетата и са изработени в лимитирана серия. Пример за такава. Ето това бебе на Аштън Дрейк. Казва се Овито, няма да го превеждам буквално, Овито като губав пашкул. То си е колекционерско, има си отзад печат на вратлето, има си оригиналната опаковка и е доста ценно. Тук пример за колекционерска кукла е ето това момченце. Много е забавно, защото е с рулата туалетна хартия. Върви си. И се казва Хванат на местопрестъплението. То също е Аштън Дрейк и е рядко. По-големи модели. Ето това, например, е в размер на новородено 60 см и когато обикновено го сложа на някой стол да поседне, клиентите като влязат, някои от тях реагират: внимавайте, детето ще падне от стола. Имаме доста кукли. Не всички са настойки. Някои самите те са си в седнала полза, така че може да ги сложите някъде и ще си седят самостоятелно. Говорейки за което, имаме и мебели за кукли. Ето едно дървено столче за кукла. Още едно дървено столче за кукла с артанова седалка, доста масивни и стабилни. По-олекотения вариант са артановите столчета за кукла. Те са на цена между 20 и 30 лева. Ето така стои куклата от него. Ето тази, например, е доста стара. Личи си по бялата и кожа и тъмните очи. Това е отличителен белег за по-старите порцеланови кукли. Имаме и една испанска серия. Те не са порцеланови, но с доста реалистични физиономийки направени от някаква пластмаса са. С много забавни физиономийки са. Може да се играе с тях. Но пък дори да не играе човек с куклата, е чудесен подарък и за малки деца, да кажем над 4 годишни до към 10 на години. Може да бъде прекрасна декорация за детската стая. Но има и много възрастни хора, които колекционират порцеланови кукли и винаги можете да ги изненадате приятно с едно ново попълнение към тяхната колекция. Тази на мен е една от любимите. Тя също има маркировка на вратлето. Много е закачлива, с много сладко лице. Ето още една, която може да си седне самична. Пък направо си е направена да седи. Една с дантелена рокля. А тук имаме и два порцеланови арлекина. Те също са много интересни и много атрактивни с тия златни дрехи. Тук има една ирландка. Едно момченце седящо. Една мулатка. Кукла с дъждовран и шапка. Тази е с зимни дрехи, половерче, две опашки и още една дълго коса. Артановите столчета също са в много размери. Ето по-голямо, по-малко. Общо взето на този размер може да седне кукла до около 50 см. Самото столче може да го ползвате и за нещо друго. Може тук да се сложи малка саксийка с растение и ще стои много добре.